Здравейте отново! Правя трети и последен опит за включване на живо от остров Изабела, който е най-младият от основните острови на Галапагос. Предишните два пъти не успях да се включа. Интернетът или го няма, или ако го има е много слаб и прекъсва. Предполагам, че няма да мога да се разхождам с този интернет. За сега не знам дали има някой, който се е включил. За сега не знам дали изобщо има някаква връзка. При мен е 8 часа сутринта. Връзката се губи. Не знам какво се случва, хора. Виждам, че вече има няколко човека. Много съжалявам, ако стана и ми покажа нещо, и започна да ми показвам нещо да се разхождам. Ако прекъсне, не е заради мен, ако прекъсне, защото просто островът е изключително отдалечен от континенталната част на Еквадор. Аз съм с перуанска сим-карта, предплатена за интернет, която е на фирмата Claro. И тъй като Claro, същата фирма я има в Еквадор, по чудо, тази карта важи и в Еквадор, което за нас е много добре, защото цените за интернет в Перу са много по-евтини, отколкото ако и бяхме взели тук. И за това аз съм си все още с перуанската карта, която дори успява да работи от Тихия океан. Но не заради перуанската карта, проблема с лошия интернет. По принцип тук нямат хубав интернет, все пак е на много-много отдалечено място от континенталната част на Еквадор. Виждам, че има няколко човека. Ще се опитам да стане да ви покажа малко, но предполагам, вече знам какво ще стане, просто ще изчезна връзката. Но да ви кажа, преди да съм станала, че това е остров Изабела. Остров Изабела е най-младият остров от тези, които посетихме, най-младият от гледна точка на от кога съществува. Това е и най-активният остров от гледна точка на вулканична дейност. На остров Изабела има няколко вулкана, повечето от които са все още активни. Единият от вулканите, който е най-активен за последно, е изригнал през 2018 година, като наистина изригването било голямо, но хората са имали късмет, че лавата е текла в посока запад, а не в посока изток, където е единственото сълце на това островче. Всъщност островчето изобщо не е малко, но не е населено, както останалите Галапагос острови, тъй като това е национален парк. Тук живеят общо 2200 човека постоянно, представете си, само 2200 човека, като останалите хора, които ще видите по улиците, са евентуално някои туристи. В момента е 8 часа сутринта. Много е рано, но това е единственото време, в което аз мога да се... Връзката прекъсва. Ах, много съжалявам, че връзката прекъсва. Опитвам се да ви го доразкажа. Ако не стане, не стане. Ако стане, стане. Ако не стане, ще ви го покажа ще ви го разкажа в друго видео или в друг пост. Но сега е 8 часа сутринта, поради часовата разлика и поради това, че след това си имаме определени неща, които искаме да посетим и да видим. Реших да се опитам да се включва онлайн рано сутринта. В момента няма хора. Никакви хора. Защото или спят, или са на обиколки. И това е. Мисля, наистина няма много хора. 2200 човека да живеят някъде, това е един блок в надежда. Може да си представите. Островчето не е малко, но не е населено, тъй като това не е желано. Нито от еквадорианското правителство, нито от всичките системи за опазване на околната среда. Многото хора по принцип не са желани и даже в момента измислят някакви варианти, за да не се увеличава населението на тези острови, тъй като това не е добре за околната среда. Не прекъсва, супер е. Добре, да видим дали ще бъде супер, когато стана. Остров Изабела, за разлика от останалите два острови, които посетихме, основни острови, ни посетихме други малки островчета, как да го кажа, усеща се, че е много ремоут, че е много отдалечен остров. Със всеки един остров, който посетихме, първи беше Сан Кристобал, втори беше Санта Крус и сега е Изабела. Хората са различни, едното, което се забелязва. Времето също е различно, температурата на водата е различна и цените стават една идея по-високи. Колкото по-се отдалечава човек от континенталната част на Еквадор, температурата става
по-топла, цените стават по-високи и хората стават малко по... как да го кажа... те са много, всичките хора на тези острови, еквадорианците, които си живеят тук, са изключително мили, но тук се вижда, че не са чак толкова свикнали на туристите, колкото са свикнали, примерно, на остров Сан Кристобал. По друг начин няма как да го обясня. Сега, опитвам се да стана. Много съжалявам, ако прекъсна връзката. Наистина много съжалявам. Няма какво да направя, това е. Това са малките плащчета, точно пред самото селце. Не знам дали го определя като градче или селце, но за 2200 човека основно население за мен си е малко селце. Повечето улички, които ги има тук, не са асфалтирани, ами човек вижда пясък от... мисъл пясък и чакъл. Инфраструктурата, не знам какво да говоря за нея, тъй като има един основен път, който води до един от вулканите, който човек може да изкачи. Наистина няма кой знае какво. Насякъде се стига с лодка или пеша, или с, колело. Ние днес ще обикаляме, пеша, ще видим какъв маршрут ще го измислим. Сега не знам дали още се чува и се вижда. Надявам се да са излезли моите приятелчета, които са галапагоските игуани. Ето това е едно бебе, игуан от Галапагос, галапагоскова игуана. Ето ги, те са изключително различни от тези, които са на континенталната част. Черни са, тъй като са приспособени към камъните от лава, които са се образували по плажа. Ще ви ги покажа и тях. Камъните от лава са, ето ги, това са подобно примерно, това е камък от лава. Те са черни и ги има навсякъде по плажа. И тези приятелчета, тъй като... изчезна за секунда. Знам, че прекъсва. Те са влечуги и освен, че са влечуги, са и вегетарианци, което означава, че ядат единствено и само растителността от океана. Но океан е сравнително хлад... не е студен, но е... температурата е хладка. И те изчакват няколко часа сутринта на тези черни камъни, за да се сгреят и чак тогава влизат във водата. Това са мъничките. Те влизат само единствено на отлив, защото нямат силата да се върнат, да изплуват наобратно заради силното течение. Само най-големите мъжки ходят и се гмуркат на много дълбоко. Но женските и малките черни игуани от Галапагос изчакват отлива, който се случва след обяд, най-вече след обяд, и тогава влизат да пасат. Да, те са растителноядни, да си попасат малко в океана. Вчера тук имаше изключително много, но все още слънцето не е изгряло толкова много, че да са накацали, че да са надошли всичките малки гущерчета. При нас е много рано сутринта, няма хора, защото или са по екскурзии, или спят, или закусват. Аз реших да направя една малко, или опит за малка обиколка, преди ние да сме тръгнали да обикаляме. Тук на Галапагос видове раци, най-вече са или изключително черни, или ето тези, които в момента се опитвам да ги покажа. Червейни, големи раци, много големи раци. Виждам, че прекъсва. Много съжалявам. Дали имат коли? Имат коли, но не са много. Колите са главно за да превозят туристите от пристанището до техния хотел. Колите повечето са електрически. Имат електрически скутери. Но честно да бъда тук, не знам за какво ти кола, освен ако не искаш да правиш някакъв бизнес с туристи, защото самото селце е толкова малко, че си го видял за един час. Сега отново съм тук. Много е дразно, че когато прекъсва връзката. Може би ако се приближа към селцето, да има повече обхват.
Много се надявам, но се съмнявам. Сега, малко информация, която ни казаха тукашните за пандемията, е това, че Еквадор и Галапагос не са затваряли по време на пандемия, или поне не са затваряли по такъв начин, по който бил затворен света по време на пандемия. И това ги е спасило, общо взето, от големи кризи. През цялото време е можело да по Еквадор. Аз това го помня, че е най-мала приятелка. Когато ние се чудихме дали да тръгнем към Еквадор или към Индонезия, през 2020 година ние се избрахме Индонезия, защото в Индонезия има изключително много острови и там наистина няколко месеца успяхме да видим. Да помня, че Еквадор беше отворен за туризъм и наистина през цялото време са си били отворени за туризъм и островите Галапагос. Те от това главно живеят, мисля, от това им е поминъка. Това е основното, с каквото си изкарват парите. Туризъм. Няма много туристи, регулирано е. Цените са много регулирани. Сега ще ви кажа, примерно, освен че цените са много високи, по този начин намаляват броя на хората, които ще дойдат до Галапагос. Когато си на Галапагос и примерно искаш да посетиш някой от островите, примерно много известен остров и една от най-популярните дневни екскурзии е до остров Бартоломе. Тя е с регулирана бройка на лодки, на хора, които могат изобщо да влязат в тази част от националния парк. И много често се случва така, че човек не получава място за самата дневна екскурзия. На нас това ни се случи преди 2-3 дни. Имаше само едно единствено място за остров Бартоломе. И ние с Петър се чудихме дали един от нас отиде или да не отиде. В крайна сметка се решихме аз да отида, защото на мен това ми беше някак си да знам. Мисля, за Петър не беше толкова важно, колкото беше за мен. Така, аз отново очаквам, като се върна връзката. Но да, избрахме аз да отида, защото поне един от нас двамата да е видял остров Бартоломей. Наистина, изключително красиво място. Видяхме по време на пътуването с толкова много животни, които аз никога друг път няма да мога да ги видя. Но това ни доказа, че наистина всичките истории, като човек ги чете онлайн за Галапагос островите, за тези горни граници на хора и лодки, които се допускат в определена част на... Много съжалявам, наистина прекъсва, няма какво да направя. Според мен ще ви разказвам за Галапагос, като пристигнем след няколко дни на континенталната част в Еквадор. Много иска да ви покажа наживо какво е тук, но както виждате, връзката е изключително слаба и е прекъсваща. И аз много се досвам, когато е така. Но, да, много съжалявам, много ми се искаше да ви го покажа. Но сме направили достатъчно видеа и снимки, продължаваме да правим от този остров, за да мога да ви дам повече информация от тази доста отдалечена дестинация, не само от Европа, не само от България, ами по принцип. Трудно се стига до тук. Сложно е, когато се стигна на островите, допълнително идват разни рестрикции и допълнителни сложности, примерно за посещаването на островите. Човек, ако има късмет, има, ако няма, няма и не може да види определено място, тъй като няма места. Но точно за това има такава природата, защото има изключителни правила. Ако нямаше правила, вече нямаше да има определени животни на определени места. Нямаше да има пингвините на остров Бартоломе, защото ще има прекалено много хора и подобно, и подобно. Затова приема човек каквото е, стиска палци и да има късмет да бъде допуснат до определена част от островите Галапагос, дори когато си стигнал до тук. Но дори и без определените дневни екскурзии можеш да видиш изключително много от самите острови, тъй като животните са навсякъде, човек идва главно за да види животните на тези острови. Набързо поглеждам дали има някакви въпроси. Сега обръщам камерата, за да си кажа последната мисъл, която я имах преди един час, когато станах.
няколко човека бяха написали под коментарите. Аз и коментарите не ги виждам, защото не ми се включва интернета дори в стаята и не знам какво се пише под видеята и под снимките, които качвах последните два дни. Но имаше коментар, че Галапагос е само за богати хора, което не е така. Галапагос, тук в момента срещаме изключително много млади хора от всякъде, от цял свят. В нашото хотелче има група от 19 годишни холандчета, които са завършили училище само преди няколко седмици. Но за разлика от повечето български абитуриенти, които изхвърлят не знам колко хиляди лева за една единствена вечер, за да се напият и наядат в някакъв скъп ресторант, за да облекат някакъв костюм един единствен път през живота си, дават не знам колко хиляди лева. Тези холандчета са решили да не празнуват безсмислени неща, защото завършването на училище, на гимназия е нещо съвсем елементарно, това но е не да завършиш Оксфорд или Кембридж или висше образование, и са решили вместо да броят до 12 и вместо да си дават хилядите пари за безсмислени абитуриентски балове, са дошли до островите Галапагос. Вечер си готвят спагети, сутрин си правят сами закуските. Подседнали са в хотелче, в нашото хотелче, където преспиването на вечер е $14 на човек, което не е... кой знае колко скъпо? Според мен нашето Черноморие е по-скъпо. Без да има обяснение защо. Затова обяснението за кой е богат и кой не, според мен е свързано с разпределянето на приоритети. Ако си разпределиш приоритетите така, че да си внесеш финансите за нещо, което е според мен е смислено, в смисъл за някой може да е смислено да си отпразнуваш бала за една вечер за 6000 лева. За мен това не е смислено. За тях също не е смислено, за тези деца от Холандия. Но това е да си богат, не знам, не трябва да си богат. Просто трябва да си разпределиш приоритетите по такъв начин, че да можеш да си позволиш едно пътуване и да се откажеш от нещо друго в твоето ежедневие. Когато се откажеш от едно нещо, остават повече пари за друго нещо. И ако това нещо е да пътуваш до Галапагос, то в този момент ставаш по-богат с всичко това, което си успял да видиш за няколкото дни, седмица, две или три, от другия край на света. Аз спомням от една пиянска вечер, от един абитуриентски бал, до колко време ще останат. Всеки един от нас може да го отговори, може би, на този въпрос. И така, това исках да включа като последно. Колко трябва да си богат, за да дължи тук, не трябва да си богат. Трябва да си преосмислиш приоритетите. И можеш със сигурност много по-ефтино да изкараш на Галапагос от това, което човек си представя, тъй като все пак тук идват и местни и има много оферти за самите местни. Човек просто трябва да бъде с отворени очи и да потърси малко наляво и надясно. Аз ще прекъсна в момента връзката, защото ако тръгна да се разхождам на към безкрайния плаж, където има големите гущери и всичко останало, и пеликани, и какви ли не други животни, няма да мога да ви покажа нищо, тъй като ще изчезна цялата връзка. Вчера там нямах никаква връзка. Пожелавам ви много хубав ден, много хубава събота. Не се събота, нали? Да, много хубава събота. Ще има включване чак когато вече сме в Еквадор, в континенталната част. Това е лайфа, последния лайф от островите Галапагос. Ще дойдат много видео и снимков материал малко по-късно, когато бъде обработен. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Ние сме добре. Поздрави от тук и до скоро. Чао, чао!